Хоризонт 2020 е програма на Европейския съюз за научни изследвания и иновации за периода 2014-2020. Димитър Асенов, главен експерт в дирекция наука в Министерството на образованието, обясни трите основни направления, към които е насочена тя. Високи постижения в научната област, водещи позиции в промишлеността и обществени предизвикателства. Възможности да участват в Хоризонт 2020 имат както научните организации, така и бизнеса, в зависимост от отделните конкурси и колове, които биват обявявани. Условието са или проектен консорциум, или единично участие по инструмента за малки и средни предприятия. Усвояването на средствата по програмата е трудно, но не и невъзможно. Асенов даде примери за представители на българския бизнес, които са успели да се включат. Един такъв проект, който българска организация беше координатор на проектен консорциум, е свързан с изчисленията и информационни и комуникационни технологии. Успяхме българска организация, която е водеща в това направление, Института по информационни и комуникационни технологии на БАН, да привлече за свой партньор по Хоризонт 2020 водещи германски и английски и други западноевропейски организации. По същия начин стоим и с българска организация, която е наистина на водещо място, що се касае до биофуд, до биохрани. Разработки, които са свързани именно с изследвания относно храни. Провеждането на подобни семинари е от изключително значение за извеждането на България в по-горни позиции, що се отнася до участието и в Хоризонт 2020. Убеден е Асенов и прикани всички, които имат желание да се информират повече, да посетят сайта на програмата.